Тук ли е? Той е включен вече, да сте го включили, така че... Да. Благодаря. Добър ден на всички, които уважихте моята покана. Благодаря на всички колеги, родители, журналисти или всички, които сте тук днес. Тук заставам пред вас като личност, с името си, с направеното до сега, с моите грешки и успехи. Това поканата, с която получихте, която е публична, беше така озаглавена. На момента не съм мислил много. 40 години отдаден на образованието в Плевен и страната. Един своеобразен отчет. Една своеобразна равносметка. Изповед не е, защото общо взето аз съм в мир с Бога, умерено вярващ съм и нямам никакви вътрешни мои тежнения и проблеми. Тук съм пред вас и пред всичките, които в момента гледат на своите електронни устройства, пред всичките, които ще го гледат поради своята ангажираност или някакви други проблеми, ще го гледат в последствие. Дължа го точно на вас. Дължа го, искам да ви благодаря за подкрепата. Аз се приемам лично, не толкова лично за мен, защото ви казах, изключително добре се чувствам, а за училището, в което на много от вас им е минал живота, както и мое. Не е свършил, разбира се. Така че това е. Накратко. Надявам се, ще имате така спокойствието да изслушате, защото няма как да бъда толкова кратък. Ще се опитам да не бъда толкова обстоятелствен, но дето се казва това, което имам да кажа, не е за една пресконференция, то е за много други, но ще се опитам да се вместя тук. Казвам се Димитър Якимов Митев. Роден съм на 16 септември 1959 година. Да, по първия учебен ден, затова вероятно Божа работа, живота ми мина в училище. В Велико Търново съм роден. Детството си и средното си образование. Средното си образование завърших в град Бяла, ЕСПО Панайот Волов, през 1900, Бяла, област Русе, през 1977 година. Висшето си образование завърших през 1984 година в Висшия педагогически институт Шумен, сега Шуменски университет Константин Преславски. Семеен с съпруга Валерия Митева, която също и като мен, с двамата сме учители по математика. Тук мога да отбележа, че никога не съм учил за директор. Завършил съм квалификационни курсове, управление на образованието, всичко, но може би по-нататък ще стане въпрос какво трябва да се направи, за да имаме директори на ниво в средното образование. Заедно с моята съпруга си скарахме целия си професионален път в област Плевен, в град Плевен. Ще маркирам забързо какъв е моят професионален път, къде, вероятно и защо, мога да ви кажа. Още бях в Шумен, бяхме още в Шумен, сина ни беше на 2 годинки, роден е 1982 година в град Шумен, като студенти, сега е на 41 година, Явор се казва. С неговата съпруга Силвия са повече от 15 години IT специалисти. В България. Независимо, че имаха покани навсякъде по света. Внучката ни, живот и здраве, скоро ще прави 4 години, Белослава. Това е нещото, което през всичките тези години ни е водило като семейство.
Винаги съм поставил на първо място семейство, другото е работа и сме си я вършили. Оценката е на други, разбира се, но вече можем спокойно да кажем, че оценката е изключително висока. Няма как да разберете в тази седмица или в този месец подкрепата, нали, трябва всеки да го е преживял. Не, че не може да го разберете, като ви го казвам. Подкрепата, думите, писмата, много са. Дето се казва, човек стоим двамата и разговаряме и някой иска да прочете нещо и тук в гърлото, дори и сега мога да, нали, общо взето така се чувствам. Така че, бяхме още в Шумен, купихме си карта на ония години, защото видях, че разпределението ми е в село Санадиново, тогава окръг ли още беше, Плевенски или област Плевен, както е сега, що по-добре да говоря с тези термини. Купихме си, трудно го намерих, но го намерих. Да, и започнах есента на 1984 година, пътувах часове, в зимните месеци и 2, и 3 часа, преспи. Човек е млад, няма какво да се оплаква. Дори поканите бяха неимоверни вече, защото общо взето бях единственият човек, който отиде с висше образование. Покани директор да бъда и къщичка веднага и всичко, само че тогава почваме. Съпругата ми започна работа в село Петърница, което е доста по-наблизо тук, на 20 и колко километра. Достатъчно дълго през Баира съм го минавал в този път с един жълт Варбург. Така че установихме се в Плевен, където бяха нейните родители, но колко изключително трудно, не малко, които са и учители и които работят в друго, са преживели тези неща. Сега никой не е казал. Такъв човек съм, че започнах сам да си търся работа, пак в тази сфера. Сам, разговаряйки с институциите тогава, всичко. И така се оказа, че един достоен мъж, полковник Нетко Витов, беше нужно във военното училище, началник на средно-сержантско училище тогава, пак Георги Бенковски. Тогава момчетата постъпваха в това училище от 8 клас. Не бях освободен от просветата, армията ме взе. Какво са ме поручвали, не знам. Може би там година след това вече Зака Печето публично взе да пита, беше се ядосал човека, да се провери как е дошъл този човек при нас и така нататък. Провериха, изкарах там 3 години по заместване, като учител по математика. Там се научих на ония първи компютри правец 8. Носих ги под едната мишница монитора, под другата кутията с компютъра. В класните там, само момчета бяха, научих се. Дискетите, Basic и куп други неща. Пътувах всеки ден. И какво стана? Ами така наречения Народен просвет, не, Общински съвет, Народна просвета, вече не помня наименованията, бях много грешен, че не си изпълних разпределението, защото исках да работя това, което съм учил, а не да бъда учител по всичко и евентуално да си крутувам там, като... Вкараха ме в съда. Никога не съм казвал, не съм репресиран. Свикнал съм да се боря от много млад с бурите, които те застигат. Караха ме в съда за обезщетение да платя неустойка или както се нарича 2100 лева на заплата 135 лева. Спечелих делото. Благодарение на една млада адвокатка, дори сега предната седмица я срещнах на центъра, която написа там нещата, отделно аз се учих, нали, припомних и нещата, но съм невъзможно сега името да й кажа. Съжалявам, не съм подготвен за това, но те го знаят и не влезе с мен в съда, но написа от това. Отделно разучих.
И спечелихме делото, отхвърлиха иск. Преди това ме викаха тук в тази сграда, тук под диагонал. Млад съм бил, попитах ги, що съм тук, търсиха ми нещо, по някое време ми се поскараха. То било партията. Нали? Никога не съм бил такъв партиен член, така че общо взето не им дължа никакви обяснения. Някой ще кажат, що не си изпълни разпределението? Защото това, което съм научил и това, което мога, искам истински да го приложа, а не да имитирам дейност. Успях. 3 години по разпределение, 88 вече там се върна титуляр. Отидох в това училище, което имах честа да управлявам толкова години. Отидох с един затворен плик от тук просветата при директорката, Дилка Тошкова се казва, да е жива и здрава. Приеме. Не знам какво са написали вътре. Като заместник пак, ръководител на този компютърен кабинет, тия правец 8. Защото не учиха до тогава, то нямаше как да се учим, ние винаги вървим. Тогава искахме да направим се странно развити личности. Направихме. Приехаме и тази ми дейност продължи близо 2 години до 1 юни 1990 година. Промените ме завариха там. Карах същия жълт Варбург с табела такси, експрес такси и така нататък. Не ме притеснява работа, каквато и да е. На 1 юни, деня на детето, аз бях пораснал, но извикаха титуляра. По стечение на обстоятелства този титуляр е заместник директор, ръководител на ИКТ направление дълги години. И до сега работихме както трябва. Върна се, тя си беше по майчинство с това момиче, което завърши при нас. Има си детенци, да са им живи и здрави, с любов и щастие да го гледат. Това са чисто човешките неща. Защо ви го казвам това? Защото тогава общо взето заварих колектив, който по едни или други причини, обикновено това се случва на много места, разделен така на групички, на тези, с които си говорехме, които не бяха послушните хора на въпросната директорка. Просто им казах с младежкия си акъл, че ще се върна. Това училище ще се върна. Не съм мислил 90-та година на 1 юни, че ще се върна като директор. Нямаше го това, нямаше такъв вятър още. Нищо, че беше почнал, някой го възпяха вятъра на промяната. Така че есента един пак достоен мъж за мен, Ангел Колев, ме прие в училище, основно училище Ламби Кандев. Той и тогава учителите, особено мъже, те си бяха кът. Сега е вече страшно. Приеме, работих там до постъпването ми като директор на тогава ЕСПО Иван Вазов. СОУ беше станало вече и скоро преди 10 на години стана СУ. Средно училище. Бях казал, че ще се върна и изпълних това задължение, въпреки че в есента на 1992 година бяха обявили вече първите конкурси и аз бях започнал, бях написал програма, всичко за тогава прогимназия Цветан Спасов. По това време съпругата ми вече работеше там. Тя мина през Петърница, Ясен и работеше в прогимназия Цветан Спасов. Появиха се вече към края на 1992 година, че директорката, която ви казах, е управлявала 25 години с протекцията, разбира се, на партията. Направиха се, че изобщо не са знаели, с недипломирана, без диплома за висше образование.
25 години. Не съм търсил това, не беше моя работа, замазаха нещата и аз веднага обявиха и този конкурс и веднага си подготвих всичко, документи, явих се в декември, януари, точно кога беше, спечелих двата конкурса. Тогава все още не бяха се ориентирали партиите и така нататък. Не бяха ориентирани. В същото време, малко паралелно ще ви кажа, в същото време, 90-та година се включих в партиите от това истинското СДС, когато тогава беше Съюз на демократичните сили. И малко по-късно станах председател за цялата област на Българската социал-демократическа партия, автентичната, с председател доктор Петър Дертлиев. На 30 години. Включих се с съзнанието, както много хора се включиха, че искат добро бъдеще за децата си, за себе си, за всичко. Стана интересно. Стана интересно. Мина 90-та година, помним всичките въодушевленията, всичко, кой как се е чувствал. Това си е негова работа, лично право на пристрастие, на всичко. Дойде 91 година, започнаха разочарованията. Веднага те винаги са били там. Започнаха и в тези нови партии, които се появиха, ченгеджийските номера. Разцепиха тази партия, след това пак я разцепиха. Така че аз имах реалната възможност 1991 година на първите избори след Великото народно събрание, ако бях направил, разбира се, ако бях останал с тази част, които останаха в СДС, на някаква партия на един човек, който малко след това не му се споменава името, не да го спомена, аз че не го зная, който се правеше на социал-демократ, и си останах в автентичната партия с председател доктор Петър Дертлиев. Светла му памет, страхотен мъж. Имах честа да го познава и да разговаряме немалко. Така че 1991 година правих избори за общински съветници и за парламент, дори без да съм кандидат, с така нареченото СДС център. Чертичките те са на мода отдавна. Водех листата, заедно с доктор Данчо Йорданов от Медицинския университет, преподавател. Бяхме общински съветници. Първия общински съвет, когато всички се учихме. 91-95, кмет тогава беше, светла му памет пак, доктор Александър Александров. Известен стоматолог. Така, общо взето това ми е, не спира там политическата кариера. 1992 година вече установих, че винаги съм поставил на първо място семейство, установих, че не ставам за политик. Политик от този род, който не малко продължават и до сега, 35 години след промените. Не мога да бъда послушен. Това е най-лошата ми черта. Не мога да казвам на черното бяло. Не мога да слугувам. Когато в тази дума се влага оне смисъл, който не е здравия смисъл на тази дума. Да, през всичките тия години, ако може се съм слугувал на това, което съм правил. И съм изключително удовлетворен от това. Така че напуснах всякакви партии и никога не съм ставал член на която и да е друга. Тези, които са мишленици и така нататък, те не знаеха къде се явявам, на кого. Само, че тези, които търсят по някакъв начин и нямат мотивите, Митев човек на този, никога не съм бил. Няма и как да бъда човек на някого. Аз съм този човек, който е пред вас. И съм горд, че никога не съм се огънал под всичките тези
атаки, които са неимоверни са били. Не са спирали. Никога не са спирали. Но никога не съм се оплаквал. Колегите дори с които работих не ги знаят. Или колко ми е струвало да дигна и да продължавам да го дигна и да държа нивото на едно огромно училище. Така че за това с достоинството си, с всичко заставам пред вас. И така 1 февруари 1993 година, на 33 години, започнах с едно химикалче, с моливче, с линийката, чертане на таблички, други, известни са на колегите, които сме и по-късно се включиха, съответните таблички и всичко друго. Трябваха ми 3 години, за да мини всичко пред мене, за да мога, защото управлението, в която и да е област, е наука. Изчел съм дебели книги, учил съм се и продължавам да се уча. Никой не може да си мисли, че е научен на всичко. 3 години ми трябваха за да мини. 3 години ми трябваха за да отбия всичките уния атаки и те свикнаха. Благодаря им на всичките, защото има и сега има достойни политици, но те стават все по-малко. А когато са малцинство, то рейтинга на всичко, дали било то Народно събрание, Министерски съвет или каквото и да е друго, не е никак добър. Благодаря им на тях, че ме разбраха. И с чисто сърце мога да кажа, че научиха се, разбраха и не съм позволил на никой да ми вдигне телефона през всичките тези 31 години, да ми нарежда нещо, кой да назнача, коя фирма да прави ремонтите и куп други неща. Имал съм няколко случая назад във времето, влиза някой в кабинета ми, той вероятно е родител на някое дете, но започва с изречението: аз съм еди кой си, т.е. от голямото добро утро. Не се караме нищо, приключваме разговора за секунди. Аз като отида на друго място не казвам аз съм директор от това, аз съм пациент, клиент и какво ли друго. Дори стигахме до там с моята съпруга, че седнем на едно кафе да пием, дето се казва в даден момент, след това казват сметката е платена, втори път не сядаме там. Защото не може да дадем повод някой да си мисли, че грубо казано сме авантаджи за едното. Нали, това са малки, дребни неща, които човек в живота си трябва да спазва. Така че, какво мога да кажа за всичките тези 31 години? До, коя е датата? 3 април тази година, в която договорът ми беше прекратен. Ще стигнем до там хронологично, защото няма как да го правя, а трябва и доста по-бързо да бъде. Достатъчно време за това загубихме. Какво е направено през това година? То се вижда. Мога да го изброявам, но достатъчно време е нужно и не бих отнел от ценното време тук. То се вижда. Като се почне непрестанното обновяване на сградния фонд до такива неща като училищен вестник 13 години, първите места в страната, първия гвардейски ученически оркестър с съдействието на доктор Денислава Ангелова, асоциация Докосни дъгата, младежки гвардейски оркестри. Всичко, спортовете, базите, Центъра по природни науки, сега в последно, футболното игрище, спортната база, която има още много да се прави. Може би ще имам възможност да маркирам кое е започнато сега, кое завари училището в такива начинания, които с течение на обстоятелства, които не всяко училище може да се похвали. 5 неща са големи. Ако има въпроси, сега
Не искам, нали, никога не съм, когато човек е постигнал нещо, научил съм го в достатъчно дълги разговори с Мадлена Алгафари, скромността не краси човек. Това са поговорки от онова време. Когато си направил нещо, трябва да имаш самочувствието да го заявиш и да го отстояваш и да го пазиш. Другото, което съм научил и опита ме е научил, преклонена главица сабе не е сече. Не, през всичките тези години, тези, които са в течение, ме познават, пък и другите, които следят обществения живот, малко да бях се навел. Ама много малко. Просто нещата щяха да свършат. Имало е и сега има. Те се увеличават. И другото, което ме е водило пред, и те го знаят, и тук отгоре, и там, в Министерството, имам самочувствието след 31 години, 2 месеца, какво да ги броя, че съм си свършил работа. Защо? По една проста причина. Никога не съм си треперил за стола. Това е главното. Тръгнеш ли? Принципа, примери колкото искате. Един път наведеш ли си главата или нещо друго, ще го направиш още много пъти. Това ме е водило, колко ми е струвало ли? Само моето семейство знае. Няма и сега да го споделя. Може би тук ще маркирам нещо накрая. Така, стигаме до онзи, дали е измислен ли? И ще кажете. Няма какво да правя. Конфликт на интереси. Така е записано в оня закон, който беше миналата година го промениха, направиха му името по-кратко. Закон за противодействие на корупцията. Караха там нещата. Мое лично мнение, не обвързвам нищо с мен, този закон го направиха онези политици, които и го прилагаха така, просто, грубо казано, да отсвирват неудобните. Веднага ще кажете, ама ти пък що се върза, що го направи? И сега да имам възможност, пак ще го направя така. Ще ви разкажа защо. Кое е водещото и как е. Ще ви кажа защо е измислен. Преди това има предисловие. Казах, никога не са спирали. Но вече след пандемията, 21, 22, постепенно, 22 година, още от лятото. Ходихме с моята съпруга на някакво, то ако не е тъжно, е комично. При разследващата полицайка, там в това, такава е начина, нещо да спишем обяснение на някакъв донос. Донос. Тогава с очудване разбрах, че и нашата съдебна система, то кой или не, както и нашето образование, се работи по тези доноси. За мен, кое е донос? Анонимният сигнал. Когато човек има някакви вътрешни от това оправданията, ама страх ме. Като те е страх, не я ходиш в гората. Те страх от мечки. Нали, тя била назначена, нещо приема в 5-ти клас, еди какво си и така нататък и куп други неща. Дали е индивидуално нещо? В същото това време получавам подписани от шефа на областната дирекция на МВР, пак от някаква от икономическа политика, получавам първо писмо с 5-6 въпроса, след това второ писмо веднага, пращам отговори по една папка с документи, като директор на училището, второ писмо с 15 въпроса или колко. Всичко това го имам в документи. Много са. Пак още една папка. Общо взето краткото. Директора на училището бил направил штори на цялото училище. Да, могъл съм ги направил. Те се изплатих. Няма как да се оцени здравето на децата, външни, рулетни, алуминиеви, които са достатъчно надежни,
пазят и от слънце, и от студ, и така нататък. Няма да влизам в подробности. И вече търсим подвола теле. Защо не е направил обществена поръчка, защо еди какво си? Много прост отговор. Защото не е приоритет и не е първо и няма как да събереш ония средства, то в годините нещата имаше достатъчно трудни години, не че сега са лесни, да събереш една голяма сума и да решиш сега за едно време обявявам и правя штори на цялото училище. Скъпо удоволствие е това, но изплатено. Отделно, че е естетически, красиво и така нататък, колегите, които работят и продължават да работят, те го оценяват отдавна. Така, пратих им. Ама нещата не свършиха. Дойде времето в септември, още юни обявих работно място за учител по математика. Яви се единствен човек, която назначих, която беше с над 20 годишен опит в Кнежа и започна от 1 септември се сключих договор. Обявих пак още 2 учителски места по математика. Те първа ще се разберат и ще ви дам пример сегашната ситуация точно и в този момент. 2 места. Явиха се кандидати и избрах 2 кандидати, които имаха опита, знам какво търся. Аз не търся да намеря работа на някого или там да запълня бройката, щатното разписание, ами търся истински учители за нашите деца, нашите на училището и за вашите като родители. Така че това беше Диана Николова, учител в езикова гимназия, и Валерия Митева, който е учител с име. Доказано през всичките тези 40 години. Поколение сме изучили. Така, никакъв проблем. Назначих си. Другите кандидати ли? Какво трябва да ви чета имената? Преквалификации? Нали? Някакво друго образование, решили сме, завършили сме там нещо набързо. Бълват ги университети. Срещу определена сума там, някакви часове и така нататък. Учител не се става по този начин. Нали? Истински учител, специалист и така нататък. Така че с чистото съзнание. Дори тези думи са достатъчни, защо ви казвам, ако имах възможност, пак щях да го направя в интерес на децата. А тези часове бяха за едни страхотни деца, които след вътрешно състезание влизат в паралелка с допълнителни часове по математика. И още няколко, 2-3 паралелки. Другата учителка също почна от 5-ти клас. Ралица Лачева се казва. Диана Николова влезе в гимназиален курс. Там е работила. И така. Пуснах си в рамките на с всичкото, с ясното съзнание, нищо не съм направил. Ясни критерии и така нататък. Директора има право. Другото е, че когато подготвям новата учебна година, аз се подготвям някъде по Коледа до февруари в годината. Сега, ако ви кажа, сигурно ще кажа, то е нормален ли е. Да, аз имам готовност за новата 2024-2025 с нормативи, дори и с седмично разписание. С всичките ония тънки неща, които човек само, нали, който познава спецификата и всичко, трябва да знае. Но то ще си остане вероятно в историята. Така, пуснах си до КОМПИ там, както е съкръщението, свързаност на лица, декларация в рамките до края на септември. Те не са върнали, те по-рано са върнали. От днес една статия разбрах. Искам да поздравя автора. Последният ни разговор не беше толкова благоприятен. В Плевен прес за кожата на един директор. Вече някой от вас се е прочели. Тук вече са изложени фактите хронологично, ясни, точни. Оказало се, че някъде 13 септември от КОМПИ е пристигнал сигнал, който веднага, това не става за след назначението. Това си става от лятото, от преди и така нататък.
е пристигнал оттам сигнал, някои будни граждани са го направили. Няма лошо, никой не им забранява. Назначава си началника на РУО, комисия, проверяват, правят протокол и някъде ноември месец излиза с заповед, своя така е по закона. Липса конфликт на интереси. Така, вече от позиция на времето. Първият въпрос, който възниква. Искрено ли беше това? От последните събития връщам назад. Или това беше част от оне голям сценарий и от ония режисьори, които, за разлика от тези, които правят филмите, сериалите, тези режисьори тук вече са зад кадър. Така нареченото какво беше? Задкулисие. То не ни е напускало и от преди 89-та година. Просто задавам въпрос, няма как да направя. Факт е заповедта. Оттам нататък, доказателство. Какво е? Една будна, нашата будна прокуратура, най-накрая, за всички други неща, по някаква причина се събудила. Работещи в една от водещите адвокатски кантори в София просто се хванаха за главата и се очудиха. Как, кога, как прокуратурата е реагирала за нещо, дава се тази заповед, тя по закон се изпраща в окръжна прокуратура и някъде малко преди Коледа се появява протест, който се вкарва в административен съд и се завежда дело. Протест срещу тази заповед с някакви такива неща, че липсват някакви атрибути на заповедта там, какво е, на какви основания и така нататък. Съшито с бели конци. Как се казва прокурорката ли? Мога да ви кажа името, но ще спестявам сега някои имена, защото в този момент, нали са си, аз си го държа, ама нямам какво да пиша, са много будни граждани, съвестни, които стоят и чакат Митев да сбърка. Какво да сбърка? Да му заведат дела. Нямате проблем, бе, хора. Нямате проблем. Правете го, щом сте толкова гузни. Така. АБ са и с моминското име работи. По стечение на обстоятелствата тя би ученичка първия випуск 93-та година, който изпратих. В една паралелка бяха с Ана Цолов. Само че като личности са далеч в двете посоки. Тя доскоро беше в районна прокуратура. Административен шеф на районна прокуратура беше нейният съпруг. Различни имена са. Там няма конфликт на интереси. Ама в цялата съдебна система, изобщо няма конфликт на интереси. Да сте чули някъде? Или в кое друго да има конфликт на интереси? Така че сами ме разбирате, че аз конфликт нито със себе си, нито в семейството си, нито със съвестта си нямам никакъв конфликт. Конфликт имат ония дребни душици, които по този начин действат. Само че този отгоре гледа. И общо взето не прощава. Така, ще се запитате, как така е станало? Нямате отговор. Аз имам. Малко преди това в октомври месец, предните писания и така нататък си ги има. Малко това в октомври месец аз имах така с един високичък индивид, среща в моя кабинет, негово посещение с едни листчета напечатани, с желание да ги пуснем в нашия сайт или еди къде си. Този юнак се беше загрижил за спорта на децата. Прави там едно партийно събрание в лятната градина на хотел в парк Кайлък. Есента на 22 година. Преди това го побях така си водехме разговори. Попитах го и тогава. Ти от кога си се загрижил за строк? А той е много активен в една плевенска група. От кога си се загрижил за спорта, че не ми е ясно? Защото години назад, пак по стечение на обстоятелства, той ми беше пък ученик, випуск 94-та.
От първия брак дъщеря му учи при нас, другите му 3 дъщери от втория брак са ученици в това училище, в това скапано училище и така нататък. Или само директора им е проблем. Така, зададох и въпросите. Ти с оне, дето предния кандидат за кмет, дето е там на улицата, който го знам, че цял живот е правил свирки за коли, друго не знам да е направил. Вие един пирон в този град забили ли сте, бе, че се изказвате като от последна инстанция и плюете и така нататък и така давате? И това е. И викам, хубаво, в белите страни го правят години по-рано. Нали? Защото преди много години той ми е споделял, когато си разговаряхме така, като бивш ученик, директор, аз искам да се занимавам с политика. Ми добре бе, занимавай се, само че напусни съдебната система. Изпуснах се, той работи в съдебната система. Съдия е в районен съд. Още нужно ли е да казваме за кой човек се сеща? Ще кажа и още нещо. Няма да казвам имена. Нали? Те само това чакат. Така. И това е първият и последният човек, на който лично съм казал. До тогава доста ме спрягаха, че ще бъда кандидат за кмет. Не, че не мога. Никога не съм искал. Казах ви преди малко. Винаги съм залагал на семейство. Аз ако исках да се занимавам с политика, щях да го направя 1991 година. Така. И това е първият човек, на който в прав текст казах. Хубаво си тръгнал да се занимаваш с това. Хората го правят, но обозначи се и почни да говориш. Не с някакви такива номерца. Спорта и еди какво си. Свидетели сме, че не го направи. Не му стискаш. Но има и предвид, му казах, има и предвид, че като бъдеш кандидат за кмет или и без да бъдеш, аз също ще бъда кандидат за кмет. Не знам, вероятно много лично го е взел. Та връзката всеки може да я направи. Не е достатъчно други неща да казва. Още нещо. Дали пък е случайно заведеното, пропуснах и пак се връщам за ония штори, дето. Ама те нещата не свършиха с двете писма от икономическа полиция. Това беше някаква предварителна проверка. След това, ноември месец, пристигна проверяваш от АДФИ. Тези, които се занимават с бизнес или тези, които са вътре в нещата, знаят какво е АДФИ. Към Министерството на финансите, там, общо взето, така направиха законите, че прокуратурите ги използват в дадени моменти за бухалки или при някакви огромни престъпления или... Не мога да ви кажа. Те си знаят. Голяма папка с документи. 40 страници доклад. Няма и нарушения. Те търсят престъпления. Седмица след това идват две дами, връчват ми от НАП, там как се казваше от това, за писмени обяснения. Или да ме проверяват като за 5 години като физическо лице. Как съм забогатял или колко имам и така нататък. Ами богат съм. Богати сме като семейство. Да, казах ви, имаме чудесни деца, специалисти, които прекалено прилично получават, а пък в крайна сметка богатство не е в парите. Равносметката, която и сега този месец, тази седмица успяхме да направим, изключително сме богати. На приятели, на подкрепа. Това са ценните неща. Това са ценните неща. НАП и те излязоха, пратиха им вероятно по реда и те излязоха с позиция. Нямам какво да крия, една банкова сметка, дето се казва, през нея съм си зареждал и бензина на автомобил. Да оставим друго. Но писах, къде съм ходил на почивка, това са си изисквания, нали, по закон. Нямам притеснение. Дадоха ги. Пролетта получих писмо, някаква призовка ми носи там кварталната. Отивам, разследваща полицайка, викам, какво, пак ли нещо за диплома? Не, вика за едни штори. И аз какво трябва да правя, какво? Ами свидетел сте. Чакайте, бе, хора. Вие в кой
Нали? Това е начина на действие на родната ни прокуратура. Викам, как свидетел, защо не ви стиска да ме направите обвиняем, защото няма как човек да усети, да си помисли, че някой в продължение на 10 години тайно е влизал в сградата и катерил се е по сградата и направил штори. Ама то преди това, то е процедура. То трябва да се вземат размерите, трябва да се поръчат и така нататък, и така да се монтират и куп други неща. Това е. Все още от предната пролет и тази пролет, все още съм близо 2 години, съм свидетел по нещо, което... Каква им е била тайната мисъл на тези, които са си мислили това нещо? Не казвам, че някой. Нали? Хората са бдителни, прокуратурата е бдителна и е направила това. Какво да обвинявам? Те го правят. Така че още съм така. Вероятно са си мислили, че в есента, която мина, на тези избори, ама наистина ще се кандидатирам за кмет. И тогава можеха да влезат и в училище по-късно да ме арестуват. Не им пука. Това са си техните номера. На тези, които пишат сценарии. Няма лошо. Какво да направя? Не може да спреш гората се разлиства, както казват някои. Това е. Пред вас стои един свидетел на нещо, което някой неизвестен извършител, дано го намерят. Е направил. Дано го намерят. Да, казаха ми някой, не знам как е реда, че мога да си пусна едно заявление да питам. И що да питам? Ако искате, питайте вие. Няма ли най-после този Митев да го поставите на място? Аз само ви маркирам някакви такива неща. Май са свързани с конфликта на интереси. Влизаме в административен съд. 2 дела, някъде февруари-март, на 23-та. Ясно се вижда, аз работя 40 години с хора. 31 като ръководител. Мога с човека, който говоря, то си е наука. Мога да разбера, не чета мисли. Мога да разбера по начина на говорене, по изражение на лицето, по куп други неща, какво си мисли и за какво е тук и как, нали, дали е позитивно, положително, отрицателно настроен и куп други неща. Видяхме го, не само аз, видяха го и моите заместници, които бяха свидетели да им обяснят нещо много елементарно, което те са далеч как се случват нещата в едно училище в образователната система. След 2 дела, 3 април ли беше, излезе решение. Но то беше ясно отпреди, от настройките. Протокола, който го интересува, може да види протокола, може да види и решението. 16 страници. Описано, ама как. И знаете ли кое е главното? Нали? Общо взето с тая материя много малко и юристи и адвокати се занимават и не са се занимавали, а ние сме първия уникален случай в системата на образованието, защото има 2 случая в 2 детски градини, в 2 общини, които ви говорят много, свързани с една партия. Враца и Бургас. Директорка някоя на някаква детска градина, взимала, назначила дали внука си, дали нещо направила, отива комисия от общината, нали, там където е работодателя, така беше по стария закон, отива и проверява. Излиза с решение, кмета пише конфликт на интереси, следва прекратяване на договор и те обжалват в съда. И има решение на Върховния съд. При нас е обратно. Излиза проверяващия орган, дали е било добронамерено, вероятно тези събития може би водят към отговор не. И така, само че главното и ми го обясняват. И аз ги питам в съда, ама нямат отговор. Какво им пука, че какви сме ние, тия малки хора ще им дават обяснение, тези, които са отгоре. Дали съдебната система като цяло през всичките тези години не е държава в държавата? Въпрос. Нямам отговор. Имам го, ама то е за мен.
Трябва да отговорят тези, които пак се готвят за избори. Да, ако директора, когато неговата съпруга има конституционното право да работи, да има избор къде да бъде и как да бъде и така нататък. Да, тя си изкара випуска, беше на пенсионна възраст, но няма забрана кой на каква възраст е да работи и така нататък. Няма такава дискриминация. Директора трябвало да си направи отвод. От какво бе? От неговите задължения ли? От неговите отговорности ли? От какво си направи отвод? Не бе да си направи отвод и да каже на някой заместник директор дали да излезе отпуска или какво, да каже ето като ти реши и с твоя заповед назначаваш съпругата си. Някакъв заместник директор назначава съпругата на директора. И идва логичният, не е нужно човек да бъде в тази система, идва логичният въпрос. Добре, и аз ги питам в съда. Няма отговор. Откъде ще дадат? Добре де, ами ако този човек, който е назначен, в следващите дни не си върши качествено работа, направи някакви нарушения и всичко, това означава ли, че директора няма спрямо този човек, ама никаква отговорност? Заместник директора ли трябва да го уволни или да му налага дисциплинарни наказания и всичко? Така го правят на много места. А случаите да работят семейства, ама в всички сфери, а в образованието са стотици. Само тук в област Плевен аз знам поне за 3. 2 от тях са тук, на тази територия. Тук на 100 метра. Не, 100 не са, 500. Директор и учител, да, може да са регистрирани на различни адреси. Живеят на семейни начала. Този учител в рамките от това беше повишен в длъжност. Главен учител. Това вече са финансовите облаги, в което трябва да се бъде. А Валерия Митева като учител беше назначена със същата равностойна заплата, както са всички други, по същите вътрешни финансови правила и така нататък си получаваше възнаграждението и всичко друго и всичко. На кого да обяснява? Така, другия е там на Баира нагоре. Гимназия. Години много. Да, ако органите, които се занимават, отпадна възможността да проверяват от органа, който е тук РУО в случая за образованието. Директно от комисията проверяват. Ако това може да се счете за сигнал, да се счете. Вече да проверят дали и в Гулянци не е така. В СУТО. Да проверят, бе. Да проверят. Само, че те не са интересни там. Тук е интересното. Защо? Защото общо взето това беше последното училище, в което нямаше партийна намеса. Последното. Ако нещо бъркам, просто подсетете ме да дадете пример за друго. И възникват сумати въпроси към хората, които движат нещата. Мога да ги задам. И би трябвало, не аз само, защото аз имам отговори на тях. Отговори се дължат от началника на РУО, се дължи на вас. Тези, които по една или друга причина сте свързани с училището. А и тези, които следите обществените процеси. Ще ги задам. И другото е подробност. Обжалвам. Не е подробност толкова. Едно от важните неща. Аз съм в този процес като заинтересовано лице. Трета страна. Не бях участвал в такъв процес, но участвах. Иначе ответника по протеста на прокуратурата е началника или началника на РУО, който е издал заповед. А в решението, освен отмяната на тази заповед, има, защото вече с ясно натискане на педал прокурорката иска да се постанови конфликт на интереси и така нататък. Имаха опциите да се върне и така нататък да се разгледа, ако нещо се сбъркали някакви. И постанови го съдийката, ясно и точно, постанови, но там си пише установява. Така че много здраве на ония, които по социалните мрежи, той е осъден, той е какво си за закона, старото име за
придобити, неправомерно придобити, това е разни други. Много здраве. Няма да ги коментирам тия хора. Осъден. Мога аз да го направя, ма просто такива хора просто ги съжалявам. Нищо друго не мога да им кажа. Нищо. Жалки са. Нали разбирате, че зависта, злобата, пък и има още нещо, са национален спорт. Нали разбирате, че във всичките тези години, когато не съм допуснал управниците, които се променяха, се сменяха във властта, не съм допуснал, че много хора от тях са ми бесни. Тук вече не говорим за завист и злоба. Бесни са ми. И не мога да им помогна. Така. И стига другото. Аз съм заинтересована среда, аз обжалвам като личност, аз си плащам адвокация, няма лошо, така са правилата, обжалвам във Върховен административен съд. На 2 инстанции е делото. Обжалвам си. На въпросите, вие що не обжалвате, нямам отговор. Само, че отговора вече си дойде на местото. Пак ли е този сценарий, бе? Господа или госпожо началник. Защо? Нали само преди 5 месеца сте пуснали заповед, предполагам сте я подписали, убедена в правото си. След комисия. Много обичате да се криете зад комисии, когато ви изнася. Как за 5 месеца си променихте съветите на оная ваша софийска адвокатка, която не един и два пъти, аз така и не можах да се включа, но не един и два пъти са им осигурявали тук на групи директори, които си плащат от нашите пари, от бюджета, си плащат да получават правни консултации или някакви курсове на някакви теми и така. Няма нищо лошо. Всеки трябва да се учи. Там няма конфликт на интереси. Нали? И там няма нищо. Така че факт е. Не обжалваме. Нямаха намерение дори да се явят. Отивам на 15 февруари във Върховен съд с моя адвокат и хоп, те там. Ко правите? Имитираме дейност, общо взето се оказа. Ама там няколко думички за подкрепа. Айде сега, ние не сме от вчера. Ние не сме от вчера, разбираме ги нещата. Бях на дело, това малко отклонение, защото винаги човешкото ме води. Страхотен мой приятел, точно тогава му беше поклонението. Не можах да отида. Да. И казват хората, които работят в системата, тия Върховния съд, те кога не им пука, кога ще изкарат решението и така нататък. Да бе, изкараха го. На 14 март. Един ден преди 1 месец да направи. Изкараха го. И какво решение? За разлика политиците, както казват, решенията на съда се изпълняват. Те не се коментират. Да, но има една подробност. Аз не съм политик. И мога много да го коментирам. Някъде 6 странички или колко. Общо взето като уния по такива посредствени ученици, които приписват нещо от решението на това. Нали си получаваме на среща по 3-членен състав, си получаваме паричките. И отдолу един текст постанови. Оставя в сила решението на административен съд. Колко са мотивите, нека да ги видят юристите. Аз съм ги видял без да съм юрист. Имам 12 години стаж тук разбрах им цялата система на местно ниво и до Върховен съд. 2 учителки, които не трябваше да стъпват пред учениците, защото общо взето едната откровенно луда беше, другата няма какво да ги казвам. Аз ги уволнявам, съкращавам, те ми ги връщат. Игрички между адвокати, съди, игрички, разучих им всичките човек да се хване за главата. Но няма как. Живеем, не сме в сериал.
Ние сме в реалити. Нали? Говорим за сценаристите, пак се върнах. Сценаристите, режисьорите. В реалити сме. И то не е като уния, дето са ясни кой ги прави по националните телевизии. Те са уния, които не се знаят, кои стоят зад кадър. Та факт е, излези и тогава почва едно чупене на пръсти, ама кога? Било то по закон, било в разумен срок. Разумен срок. Значи, съзнателно са го направили в законите и там да пише. Какво е това разумен срок? За един разумен срок е един период от време, за други е други, а оттам нататък справка, като чукнете, залива ви в търсачката, като чукнете, конфликт на интереси. Какво излиза на първо място? Кметове, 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 кметове. Последните случаи Монтанско. Ама там колективната избирателна комисия не може да се събере, па там, па това, онова. И кмета, дето там става въпрос вече за други. Не съм съдник. Фактите, които се пишат, дали са факт, дали нещо, аз не мога да кажа. Но установен с Върховен съд и комисията не може да се събере, ама не може да гласува. Защо? Защото той кмет е на някого, на едната партия, на другата и така нататък. И няма нищо реално. Сега сега директора веднага, ама ако можеше веднага на другия ден. Съобразиха се до някаква степен, запознати са на най-високо ниво. Запознати са на най-високо ниво. Като ви казвам най-високо, ви казвам, че имена няма да казвам. Най-високо ниво. Хората от тази водещата партия. 4 буквена. На 18-ти съвсем интелигентно учениците от випуска, колегите, учениците веднага правят една петиция, по-иновативни са подписват се и родители, и всичко, така и така, с едно много елементарно човешко искане. Най-важната ни година, важните ни месеци накрая, просто оставете да си завършим с този директор, с който сме почнали някой голяма част от първи клас, други дори от детската градина. Имам такъв случай, които 2 пъти бяха в подготвителна група, така че 14 години. Какво им пука на уния отгоре? Какво им пука? Така. А още повече лично. На мен, на госпожа Митева, долу-горе към 30 ученици сме се учили на математика в 5, 6 и 7 клас. С тях от 120. Няма значение. С всяка моя приказка разбирате, че нищо лично няма тук. Митев не драпа да се върне или това не драпа за поста си и така нататък. Отдавна съм над тези неща. Естествено ще го боли за тези деца на първо място, за техните родители, които знаят за какво става въпрос. Другите, които са отстрани или тези недобронамерените, мога поименно да ви ги кажа, но нали ви казах, че ги съжалявам само и нищо повече. Тия, дето са активните. Една с 2 букви съкращение, други един дет се е изплезил с език и други. Мога поименно да ви ги кажа, бе, хора. За какво става въпрос? Защо са неудовлетворени? Защото вместо да използват това време да повъзпитат децата си, да ги научат, че има правила и така нататък, те го използват за това. Да са живи и здрави. То ще им се връща. Протест интелигентен, на 18-ти петиция, подписа на учители и служители близо 150, изпратени навсякъде до институциите. Народно събрание, комисия по образование и наука, Министерство на образование. Председател на тази комисия в парламента е един бивш министър, пак от тази партия. Познайте. Той дори не си направи, запознате в детайли, не си направи труда поне да си измие очите да вкара това искане, не че щяха да решат, ама да бъдат уведомени всички други членове, депутати от различни партии в тази комисия. Достраша ли го? Наредиха ли му? Питам. Просто питам.
Министерство на образованието. Да, бе. Някакви си там от някакво си училище, 100 и колко учители, пък и служителите, ще правят някаква подписка, ще имат някакви искания и ние ще им обърнем внимание. Как ще им обърнат? Те са над нещата. Иначе министъра този, който и сега остана, трябва да го попитам на кого е министър. Нали, този въпрос, който стои сега. Нали, той е актуален. Абе, на кои се? Той е на кой, той е на кой, той е вътрешния, еди какво си на кой и се застрелват. Мога да ви кажа, на една фондация с две имена. Едното от което е континент. Само дет не е уточнено от посоката. Дали е север-юг. Защо? Тупал съм топката на тая фондация. Бях един от 29, които на един седмичен курс, които дойдоха от най-големия град, от такъв институт за обучение на директор, да обучаване това. Имаше втори етап да пишем някакви такива неща и 10 от тях летяха за Ню-Йорк като втори етап. Аз бях с най-големия опит. Още няколко имаше от Благоевград, от Пловдив. Всичките ни отсвириха. Как ще ходите? Иначе Леля Пенка от село Баница отиде. Едно близко село нагоре по Баира, предния тур беше ходила. Мислеха ни за аборигени. Ние обясняваме неща, които тако те си мислят, че както и да е. Оттам вече са всичките тия въпроси, то времето много изобщо той изтече. Всички уния въпроси, които са свързани с цялото образование. Там трябва отделна пресконференция, мога да ви ги казвам, но толкова е ясно. Ние просто работят хората целенасочено, на парче, съзнателно. Казвал съм го в очите на десетки политици през годините. Вие съзнателно не залагате на образованието. Как? Пример. Един закон за това образование, който пак беше свързан преди малко, което казах. След това последващите наредби за така нареченото особено приобщаващо образование и така нататък. Че викам, ние ако правим умна нация, а то е ясно и на всички, ще си избираме ли такива като вас? Да, не всички са в кюпа, но когато са малцинство, имам чудесни познати приятели и в тази сфера, те се губят. Те се губят и не могат да... И в даден момент не им позволяват и са аут. Ще видим примерите и предстоящите листи. Та това е. Няма отговор. Няма отговор. Не се поинтересувах. Иначе за дребни неща там може в сайта да погледнете, цъва министъра някъде и така. Та питам, господин министър, тези учители не заслужават ли внимание? На тях не аз като директор. Дето се казва, аз имам самочувствието, че нищо, че сте професор, че съм направил много повече неща за българското образование. Вие сте далеч от това. Ако имам възможност, ще му го кажа лично и в очите. Нямам притеснение. Така че, оттам нататък всичко друго. Среща на началника на РУО на 18-ти. На обяд. Първо с учители, след това с ученици. Випуск. Те са направили. Свидетели има колкото искате. Чупим пръсти, дайте ми време, еди какво си и така нататък. Същото и на учениците. На 18 март. Добре. Естествено, те останаха достатъчно разочаровани, защото когато се изправи някой, който е облечен в някаква власт и когато не казва ясни неща, това е страхотна школа. То се прави по партийните школи. Естествено да са разочаровани. Минават така нещата, наложи се аз да предизвикам всичко, защото разговорите, молбата беше разговори от други и на най-високо място. Да, през това време и с други депутати, които са отговорни, имах разговори. Но се съобразиха, защото много по-рано ще да се случи, се съобразиха, че бяхме далеч с Денислава Ангелова, уточнихме, нали, това, което не само ми е мечта, то много неща са мечта, това, което се прави от години, се наслага. Да, при нас беше Христо Стоичков. Да, първата му изложба в българско училище е там. И то е, дето се казва за тези, които са след нас да я гледат.
как един човек, какъв път е извървял в спорта, какво име сега има в световен мащаб, в момента в тези дни е в Европейския парламент. Случайни хора така не попадат Той не е да отиде да разгледа. Ами друго. Така че открихме го. Съобразихме си и това ми беше последния работен ден. Остана той много изненадан. Какво се случва, как се случва, видя със своите очи за първи път за какво представлява, какви са хората в това училище, каква е базата и всичко друго. Останам доста изненадан. Има си контакти, развъртя телефоните. Наложи се да се пораздрусат. Водих и аз разговори. След това продължиха. И знаете ли до каква? Умните в правната комисия в парламента докъде стигнах? Тогава не беше се появил този очудващ член. Питах ги депутати след това, викам, вие да не би сега да сте го гласували скоро този член. Естествено, риторичен въпрос. Член 85, който при установен конфликт на интереси забранява на човека, който му е установен, 1 година да заема публична длъжност. Добре, извадиха го, но в последния момент. Пред децата, и ще ви кажа защо. Удължих много времето, но сами ме разбирате, не мога, колкото и да се мъчат, те нещата са навързани и то си има логичната последователност. Добре, имахте възможност да обърнете внимание на тези хора, не на директора. Директора, живот и здраве, сега на 16 април навършва вече пък и оная осигурителен стаж, имам колкото искате, оная възраст пенсионна, която 64 години и 7 месеца ли тая година, нещо такова. Да, навършвам ги, няма нищо лошо, не си го крие. Но няма как да бъда пенсионер, да, то звучи гордо, ама ние сме работещи хора. Няма да спрем. Дори се шегувам напоследък, че в сферата на образованието приемам, с изключение, ако решат все още имат тая възможност, нормално децата да си завършат със своя си директор. Ако решат, могат да го направят. Могат. Когато им е изгодно, се крият в закони, членове и така нататък. Крият се. Могат. Не ми е самоцел. Нищо лично нямам за себе си. Но в сферата на образованието се шегувам, пък виждате, че имам самочувствието, мога да приема само оферти заместник министър или министър. Няма как да се случи, разбира се, за това е шега. Така че идва говорим от това, да, аз кандидатствам както всеки друг за временно изпълняващ. Кандидатства. Защо? Защото има в обявата, има някакъв конкурс по документи, което никога в историята на тази началничка не е имало. Нормалната процедура, тя има пълното право като работодател, когато училището и така го е направил. За математическа гимназия мога да ги изброям колкото си искате. С титуляра, който е навършил, пуска му предизвестие, изтича там и така нататък, прекратява му договора и изключва договор до провеждане за временно изпълняващ длъжността директор до провеждане на конкурс. Да, ама Митев не може. То е с установен конфликт на интереси, по начин, по който и така нататък. Деца казва с общо взето с тяхно съдействие. Добре, приемам го. Приел съм го. Няма пак ви казвам, никаква лична драма. Кандидатстваме. Оказа се, че крием нещата. Нищо точно не можем да кажем. А нормално е да бъдат публични. Трябва да бъдат публични. И ще питам, а пък вече има заявление, подадено за достъп до обществена информация. И то заявление, сигурно от различни посоки. За точно тези неща. Що го крием, бе? Гузни ли сте от нещо? Гузни ли сте от нещо? Какво лошо има? Да, имам правото. Ами да бяхте казали на 18 и пред учители, да беше казала, госпожо началник. Пред учители, що ги мотаете? Вие подигравате ли се с тези хора? Да бяхте казали, да, ето го, член 85 от закона, няма право публична,
Мача свършва, не може. И пак имахте ход. Имаха ход горе да ви подкрепят, защото вие питахте в министерство. Питахте устно. Те ви казаха, остави го до края на годината. Все пак има. И това е разумен срок, защото има мотиви за него. Мотивите са тези деца от випуска и техните родители. Да, ама нещо, там има конфликт на интереси, май. Сигурно има. Само мога да гадая, питам. Има ли? Така. Кандидатствам. Дори в разговор, когато ден преди сряда беше, в четвъртък изтичаше там срока 5 дни от 22 до 28. Нали? Ако трябва да говорим с точни дати. В сряда си подавам, те ме покани да разговаряме, пак от това не може да заобиколим закона, кой закон и така нататък, ама и там не говорим за член. За никакъв. То е било скритото оръжие. А пък аз не съм си направил труда. Нали, безпредметно е да търся точно това, да стигнем до там. Така, когато правим нещо скрито, тайно, извода е, нормалният извод, че сме гузни. Когато го правим ясно, открито и можем да заявяваме, тогава всичко е наред. Така поне опита ме е научил. Последният момент. Пак разтичаха се отгоре с това. Защо? Да дойде човека отвън, защото той е общо взето, нали, не малко време в България, но той живее в Майами. Сега няма да му... Такова телефоните да ги пита какво правите. Те се разтичаха се и хоп го извадиха на втори към 5 часа този член. Нали, както и не може. Добре бе, не може. Не ви стискаше да го направите. Затова не може. Така, оттам нататък. Колегите до последно. Научиха на трети, тя с кого се появи в училището. На трети. 2 полицейски коли отвън. Що бе? Що бе, хора? Вие какво очаквахте? Че някой нещо ще ви прави? Вие знаете ли за какви ученици става въпрос, за какво училище, за какви родители? Или мислите, че всички сме в сивотата? Няма значение. И какво? Изненадващо име. Само, че преди това в разговорите се спрягаха. Една учителка от МГ. С инициали 2 букви. Еднакви. Това май ви е достатъчно. Сигурно имаме и резервен вариант. Това по сценарий се прави. Нали? Има заместващи артисти, когато и в театъра го има, и в това, когато нещо не се получи. Изведнъж се появява това име. Да го коментирам под достоинството ми. Само може би ще кажа. Успяха да вкарат общо взето, дали през парадния би трябвало да бъде конкурс, да вкарат незнанието и посредствеността в това училище, което не се слави с такова нещо, което е показал в национален мащаб, че не търпи това нещо. Но само времето ще покаже в следващите дни какво ще се случи. Той вече се случват куп неща. Ама куп неща. Най-важното в което, и стигам до кулминацията вече, надявам се да бъда извинен, че съм толкова обстоятелствен. Стигаме до кулминацията. Другите имена. Един юнак, който на времето му направиха 2 конкурса да стане директор. Що? Само питам, защо ги направихте, какъв беше проблема? Инициали ли да ви казвам? Тук, където преди малко ви говорих за конфликт на интереси. И той бил кандидат. Това е вече, но понякога мераците и възможностите, казвам го като математик, са обратно пропорционални.
Нали, надявам се да ме разбирате. И каза две учителки от математическата и въпросната госпожа. Дали е имало пък нещо, ми каза то. Ще видим, скоро трябва да имаме протокол. Няма да има имена. Няма да има имена. Това не са защита на лични данни, защото ако отворите сайта на РУО, когато се провеждат истинските конкурси, това е просто нещо измислено за Иван Вазов и за Митев. Нали? Няма го нито в правният задължен, но няма забрана да го направи. Какво? Учи се по партийните школи. Крием се зад колективната безотговорност. Нали? Ако искаш нещо да го скапиш или да се криеш, направи комисия. По-хубавото е работна група, там все пак дава отговор, че нещо се работи. Така че води се въпросата госпожа, излиза и няма нищо лошо. Да, има партийна биография и така нататък и така. И пак вече цъфва, той не е спирал, цъфва оня въпрос. Кой? Кой бе? Кой? Единственият, който се обозначи и каза ясно и точно, той ми се обади на момента, защото се познаваме от 90-та година. И ясно и го каза тук във вторник, тук на това място, господин Румен Петков. Не е от нас. Нямам причина да не вярвам. А другите, ще ви стиска ли да излезете, господа, да кажете ясно и точно? Всичко е по правилата, няма никаква наша намеса, еди какво си и така нататък. Едно съм разбрал. Парите нямат партиен цвят. Нямат. Но те първа предстоят. Така че стигаме до въпросите. Само това действието на трети, 1, 2, 3 дни, трети, четвърти, пети, 12 клас само учат, другите са във ваканция. Въпросната госпожа успя да стане медийна звезда. Димитър Митев от 2007 година не пуши. Всеки си има правото дали да пуши или да не. Но има морал в цялата тази история. И това сме го постигнали. Нашите ученици, нали, вероятно от големите част от тях пушат или и по-малките. Само че, покажете ми кое училище, вече учениците му, те не са затворени, няма решетки. Нали? Лисицата и гроздето ги казват тези недобронамерени хора. Те са си в училище и до 12 клас. Те не търчат по улиците, не се крият по входовете. Имаше това в годините, но сме го постигнали. Заемно разбиране с родители, с ученици. Разговаряме. Не излизат по улиците да бъдат. Въпросната госпожа успя там да обиколи всички кафенета с цигара и накрая се цопна и пред парапета, пред входа на училището. Там, където години наред знаят го, има самите родители. Не палят цигара, когато правят от уважение към институцията, от уважение към своите деца. Не палят цигара. Давам ви този толкова елементарен пример в потвърждение на преди малко думите, които казах. Посредственост и така нататък. А те първа предстои да видим дали ще имат тези на място на госпожа Митева, дали ще имат тези страхотни деца, които две от тях на областен кръг са второ и трето място пред ученици от математическа гимназия, които са с първи по успех в цялото от 68 паралелки с отличен 5,75. Не надут успех, реални неща. На част от тях родителите са тук. Те чакат с нетърпение, направиха посещение. Някои ми казаха, нали, какво е, или отзиви, така, проведен разговор. Някои ми казаха без коментар. Така че аз се ограничих само в този коментар, защото нямам какво. Няма как да оставя неща, които са били. Но върха, което вече трябва да проверят юристи, е на 8 април. От тези две въпросни госпожи. Готвят си текст. Аз го научих в последствие. Учениците от випуска. Един страхотен, интелигентен текст.
Сега оставаше и да взема да ви го чета тук. Не го публикуваха. Тяхна си работа. В което в 9 часа в междучасието, малкото междучасие, отиват в коридора пред директорския кабинет и връчват този текст заедно с подписите на, предполагам, на всички или там на огромна част. Връчват това, че преминават в един протест, в който няма да влизат в часове, искат отговор на своите искания, така нормално 18-19 годишни граждани на Република България с избирателни права. Какво се случва ли? Веднага и с помощта, ще им спомена само на тези учители имената, с помощта и директорка веднага са вкарани в залата, зала Европа там, която е от същия коридор. Казано им е, че ще се направи консултация с юристи, еди какво си, и пристига госпожата началник. Що бе, госпожо, вие за 15 години не сте идвали толкова пъти в училище, колкото пъти се появихте в последните дни. Ваше право е. Но, идва. Какво? И дето се казва, образно го казвам, няма как, почва да размахва този член. 85. И въпроса, ама много елементарният въпрос. Ви подигравате ли се с тези деца? Защо не ви стискаше на 18 март да им кажете и просто да не давате празни надежди? Защо? Този начин на отношение подхожда ли на един началник на регионално управление? Значи това е наместника на Министерството на образованието. Същото и към учителите. Там не ви стиска вече да се изправите пред тях. Това и какво се случва? Айде това, онова, 4 от 5 класни, 3 от тях. Айде, влизайте в часове, не дейте прави глупости, еди какво си, ще ви пишем отсъствие. Писали са. Ясно, точно, заявена позиция. Това не е ли, задавам въпрос, това не е ли нарушение по правилата на Комисията по дискриминация? Нали, затискане правото на протест на български граждани. Там не мога да го формулирам, естествено, юристите ще го формулират. Не е ли в съучастничество на началник на РУО, временно изпълняващ длъжността директор на училището и съответни конкретни учители? А те са класната на профила хуманитарни науки, Нина Буковска, доскоро, до преди няколко години, по българския чек, така до преди няколко години, учител в средно училище Стоян Заимов. Снежка Церянова, класната на профил природни науки. Доскоро учител, пенсионер, доскоро учител в средно училище Стоян Заимов. Диана Николова, казах ви, от 22 година назначен, до тогава учител в езикова гимназия. Това са 3 класни и Стефка Стойчева, учител по биология и здравно образование. Отсъствията са факт. И всичките други приказки. Въпрос на потвърждение, надявам се от това, поне ми го потвърдиха от различни места, че отправени устни заплахи. Сега не ни интересува къде ще кандидатствате, сега ще видите как ще ви намалим успеха по български, по математика, по какво още друго. Това не са ли заплахи? Към едни, ама страхотни, които на първия ден, когато на трети, ясно и точно заявиха на тази не случайно попаднала. Да, ще го направя с обща дума. Нали, няма да разделям. Не случайно попаднал. Не случайно. Или мога да кажа още 10 пъти. Попаднала там. Заявиха ми, ние нямаме нищо общо, няма да получите покана за бала, не ви искаме с нас на бала. Само че може да искат мен. Аз като какъв да отида? Като гост? При изпратене 30 випуск? При традиция създадена, която, дето се казва, много малко го има в страната. Театъра, мажоретки, оркестър.
тролеите, след това електробусите, на едно и също място повече от 14 години. Съжалявам, деца. Колкото и да ми се иска, по този начин не мога да го направя. А как мислите, че ще се чувствам с тези госпожи, които са ви затиснали? Мислите ли, че ще ми бъде някакси приятно? Или успях на 3 от двете да им ги кажа ясно в очите? Да им го кажа. Не да им търся отговорност, аз не съм им никакъв вече. Но това са фактите. Така че, на базата на всичките тези въпроси, добавям още няколко. Госпожо Албена Тотева, общо взето сте началник долу-горе от 15 години. Дали е някаква случайност, отговорите са от вас, въпросите са от мен, аз ги задавам май от името на много хора, които така или иначе по една или друга причина не са ги задали. Имате свободата да ги зададете. Или да искате, ако иска да седне тук, нямам работа при нея, да седне тук и да ви отговори точно на тези въпроси. Абе, защо при всичките конкурси в последните години, преди още те да се насрочат, ние, не само хората, работещи в образованието, знаем точните имена, знаем и политическата принадлежност на тези хора. Дори за някои знаем хората, които са го направили. Това какво е? Някакво такова сътрудничество между политиката и това и така нататък, някак си не мога да го разбера. Вече има ли някакъв контрол изобщо по плевенските учебни заведения? Във връзка с писане на отсъствие? Във връзка с куп неща? Сега, идвайки насам, пушат си спокойно е тук. То е грозно. На 50 метра. В една професионална гимназия. А на друго място може да ги видите и по прехвалените учебни заведения, може да ги видите на тумби. А понякога и заедно и учители, и ученици са заедно. Там на тротуара, пред това и така нататък. Това е най-малкото, което. А неписането на отсъствие то е криминално престъпление. Защо? Защото за този ученик, който е записан в редовна форма на обучение, стоят, особено по професионалните гимназии, близо 2000 лева от нашите пари данъкоплатци. И това е вече измама, когато ти водиш някого. Кога за последно направихте такъв контрол или кога за последно, може да съм пропуснал, извадихте пред тези хора, пред това, в медиите, във вашия сайт, извадихте някаква такава информация. Дори броя на отсъствията с прословутите сега електронни бележки, огромна глупост, 3 министерства, 3 министри не си сложиха подписа месеци наред. А това не е никаква електронна бележка. Това излиза в сайта една информация. Една информация, която казва от до, име, фамилия и така нататък, някакъв номер и всичко друго. И отделно 15 дни. Ами още едно потвърждение на оная целенасочена кампания, която затиска образованието надолу. Никой няма интерес извън пределите на нашата държава. Ние имаме интерес в нашата си държава, а отвън никой няма интерес да бъдем нация просперираща. Защо? Ние сме нарочени да бъдем обслужваща нация. И въпреки всичко, просто им доказваме и постоянно им доказваме при този начин на какво ниво сме. Много ги е яд. Но това е глобална политика. На въпросите и още изпити приравнителни, само аз имам няколко случая и те не са. Остава ученик на 3 изпита. Остава в същия клас 7. Отива в точно въпросното училище, от която дойде госпожата и хоп, някак си по някакви, сигурно има някаква такава система, за толкова години не можах да я разбера, веднага се справя на тези 3 изпита. Единият по математика. Веднага си взема, получава тройките, преминава в другия клас и така нататък. Факт. Остава и още и куп други неща. Така че, тук не ви прочетох заплахата от 25-ти, но трябва да я прочета. От 25-ти
Декември 22 година, която няма как да не бъде във връзка с цялата тази прокуратура и така нататък. Да си жив и здрав още 2 дни. Ще те навестя с поздрави. Подадох го в прокуратурата. Нали? Това не е никаква заплаха за здравето и живота. Преди това, поздрави от, ще спесте името. Страхотен покойник, известен човек на града и в страната. Това е негов син. Който те направи общински съветник преди години. Нямам такова, ма както и да е. Той не е между нас, но аз ще ти го напомня за него. Весела Коледа. Ще те изям, Нали, ти си професионално недоразумение, ще положа усилия всички негодуващи да ме подкрепят. И още някакви нецензурни неща. Жалки хорица. Само че този негов син, който той едва ли полага толкова грижи, остана в 9-ти клас, същия клас. И отиде в едно училище, което е на края на Дружба. Минаха го, как не го минат. И сега вече ученик би трябвало да бъде в 11-ти. И куп други неща, примери мога да ви давам колкото си искате. Богат съм и на толкова фенове в кавички, нали разбрахте? Нали, има ги навсякъде и така нататък. Но те ме правят и много съм им благодарен, те ме правят силен и ме държат бдителен. Та накрая, госпожо Албена Тотева, началник на РУО, вече от години сте доказали, че не работите за образователната система на Плевен. Просто си подайте оставката. Лично аз, Димитър Митев, директор на средно училище Иван Вазов, не съм бивщ. Аз ще си остана винаги. Къде? Няма значение, че там, в регистрациите ли? Не бе. Аз съм си останал на поколение ученици, родители и така нататък. Там ще си остана. Така че никой не може да ми вземе направеното. Никой не може да ми вземе моженето. В този случай просто не казах, че това е, но сами се досещате. Кои са сценаристите, които? Хора, обозначете се. Обозначете се. Така че, но първо имайте доблестта, или ако ви стиска, да се появите и пред тези хора, дължите им отговори. Дължите отговори на учениците, дължите отговори на учителите в това училище, на техните родители. Дължите отговори на обществеността, защото само маркирах някои неща. Подробности, това е въпрос на други институции да видят как са нещата. Сега в момента почва един натиск, принцип разделя и владей. Това ли ви интересува? И за какво още? Да, наясно съм, че на тези хора, които са нагоре, които са облечени във власт, вие сте им нужна. Но имайте доблестта и се оттеглете. И не се излагайте повече. Вие сте им нужна. Защо? 2 неща трябва пак да се решат. След конкурс директор на математическа гимназия. Между впрочем, това да не е някакво такова, нали, защото на това, на моите въпроси не получих отговор. Защо не обявихте конкурса на математическа гимназия? Защо? Крием се ние на порции тук на това. Кой ги прави тия порции? Кой ги прави тия порции? Тогава. И директор на училище Иван Вазов. Кога ще го обявите този конкурс? Ако ви оставят началник. Надявам се, обращението към министъра, същия този министър. Господин министър, оттеглете си човека. Или поискайте разрешение да го оттеглите. Така, въпросът, дали тази жена, която е там, ще бъде, защото тя вече ясно го заявява, че има намерение, но тя ли ще бъде на този конкурс? Или оная учителка от същата гимназия, която в последния момент изтеглих. Тя беше кандидатка. Що не ви позволиха? Оплашиха ли се? Сценарии ли пренаписаха? Хайде да познаем. Първо, дали след месец-два ще бъдат обявени тези конкурси? Има си правителство, няма извинения и така нататък. И тогава, коя от двете ще бъде?
Защото същата тази председател на една секция на Съюза на математици вече отиват ученици да се записват да проведено състезание. Тук въпросът ми е към НАП. Проверете тази секция, уважаеми дами и господа. Проверете как се отчитат парите, как се вземат, а родителите, които си пращат децата там, вижте какъв документ получавате. Същата тази госпожа. Дали тази госпожа има връзка с един друг с инициали ММ и дали нещо се случва в общината по този начин? Дали този същия, който вероятно има шанс за началник на как се води на университетска болница, трима са, дали вероятно шанса му е 33,3 в период или 99,9 или 100. Трима са кандидати, ще предстои да видим. И как един началник на частна болница изведнъж му иска да бъде началник на държавна болница. Тези въпроси вече са от по-голямата политика, ама всички сме в нея. И май нещата са вързани. Така че, госпожо, много хора вече не ви искат. Без значение дали тези, които скоро ще правят избори, ви искат. Имайте достоинство поне накрая, защото достатъчно се изложихте. Благодаря ви. Спирам. Не спирам вече. До тук беше. Благодаря. Да, точно. Тоест има срещу вас един подготвен сценарий, за да бъде този начин, Ами, прекратила вашата... отговарям веднага. Сега, нали... Сега, нали ме разбирате, че съм в такава ситуация, в която няма как да казвам имена. Те са готови с цялата кохорта да ме вкарат по съдилищата, да ме докарат аз това. Не съм от вчера и разсъждавам, още повече съм математик. Просто аз нахвърлях конкретни факти. Конкретни събития, да, с конкретните неща. Аз се искам, но аз съм никой да я искам. Аз се искам вече като достатъчно направил в сферата на образованието, много повече от нея, от позицията на направеното, от позицията не остана време да ви кажа какво предстои. 5 големи проекта. Те са облечени с финанси, но е въпрос вече, няма да си позволя вече да го казвам. Така, защото когато един отиде там и пита първия ден, пита заместник директор, който е в отпуск, пита къде са проектите и какво е, Бъкел не разбира от него, това на какво ви навява. Така че конкретното име няма да ви кажа. Следите водят към един общински град в област Плевен. Този град е с 2 имена. Още нужно ли е? Нали? Навързах някакви инициали. Нима не се досещаме кои са тия инициали. Кажете ги вие, бе, хора. Кажете ги вие, аз казах достатъчно. Кажете ги, напишете ги. Питайте. Имате право да питате. Не само тези, които това им е работата като журналисти, всеки български гражданин може да пита. Аз питам. Но отговор не получавам. Така че едва ли е проблема, че аз не давам конкретно име. Можете ли да наричате тези действия не опит, но въобще тенденция за почистване на образователната система от човек като вас, който не е политически обвързан? Защото вие казахте, че това е последното училище, което нямаше партийно. Ами общо взето с конкретните изложени неща достатъчно време. Това на какво ви прилича? Може би отговора ще го дадете вие. Отговора ще го дадете вие. На какво ви прилича? Вероятно това е тържествено изпращане поради навършване. Аз не съм навършил още, ама някои бързат предварително поради навършване на пенсионна възраст. Добре, няма тържествено изпращане. Не се оплаквам за това. В личен план нямам проблем. Но прилича ли ви на тържествено изпращане? На какво ви прилича? Свидетели сте на всичките тия въпроси, които зададох. Нима не е така?
И аз питам, но аз питам нещо елементарно. Защо знаем имената предварително? И дали сега, примерно на двата последни, защото в последния тази порция, която беше сега на конкурсите, за 12 учебни заведения в област Плевен, а това е в национален мащаб, и министъра ги събрал 200 нови директори да им казва: бе хора, вие не направихте за 35 години нещо, факултет, което истински да подготвя хора и да сложите такива критерии. Критерия знаете ли какъв? 5 години учителски стаж. Айде бе. И какво? Вие поверявате на децата си, на хора, които как да се справят. Научете ги да си вземат необходимото образование. Аз съм тръгнал в онова време, което се правеха нещата, ама до тогава имахте сумата и време. Значи мога с часове да ви казвам конкретни неща, които не се правят или се правят така, за да си защитят тезата, че съзнателно не се залага на образованието. Виждате, че вървим надолу. Дълбаем дана. И аз съм успял за тези 30 години да задържа, да го дигна едно училище, да го задържа на ниво и се гордея с тези ученици. Защо? То се вижда, бе, хора. То се вижда. Значи благодарно. Аз го виждам в очите ви, дори не с думи. Така че тук нещата са да се спасяваме ние сами, не да спасим някой. Аз нямам нужда от спасяване. Много ме очудва това, някой като ми се обади, не сме се чували отдавна. Бе, как си? Викам, как да съм, бе, човек? Много съм добре и така нататък. За първи път изкарахме, и то и с нашата внучка и така нататък, изкарахме време, в което се почувствахме истински да си отделим на семейство. Иначе работата ми е, без да се оплаквам, не е никак малко като часове и така нататък. Свикнал съм. И ще продължа, вероятно, някъде да работя и така нататък. Няма да легна да спа и така нататък. Нали? Това са главни. Но борбата е много по-голяма. И чудното, че тези, които пак се явят на избори да разправят какви ли не врели, не кипели, чудното е, че на толкова много хора, 1600, не казвам, че всичките имат това, някои спадат в дива радост. Същия този човек, който високичък, ви намекнах, онен ден минавам, защото аз живея там на 10 метра. Минавам. До сега той стоеше на другия тротуар, увесил нос, да си чака някой от децата. Той застанал до стопалата, общо грубо казано, чупи стойки и се усмял, ухилил се. Какво да му каже на такъв човецец? Нека да го правим, а то му е видно, то му личи. Хубавото е, че не допуснахме той да... това май не го бях казал. Че не допуснахме да стане кмет. Нали? Двама. Не ви казах за фотоволтаиците, които общината една година в предната управа, заедно с кмета и един заместник кмет, който нисичък на ръст, което спряха, не ми дадоха разрешение за строеж. Отвориха обществената поръчка, вземах с тази управа и им давам наследство едно от нещата. 5 ви казах. Другите ще ги видите, ще ги кажа в някой друг момент. Отвориха вече след обществена поръчка пряко тях, защото не знам дали ще се случи. При изготвен проект всичко и така нататък. 6 кандидати има. Трябва да намерят от тия 6 един изпълнител. И след няколко месеца нещата, целият покрив да бъде 186 киловата. При 100 киловата цяла мощност на училище. При 2 обществени поръчки никой не ме е карал направена. Нашите деца учат с климатична система. Във времето, което е топло, те учат на 23-24 градуса. И ще си произвеждат сок, защото мотива им беше няма да такова, не може училище да продава. Никъде не е написано и училището ще продава, стига да се справи тази госпожа, съмнявам се, защото предстои договор с ЕРП. Има предварителен договор. Има куп неща. Спортна зала още една за 1,5 милиона. Медиен център за 500 хиляди лева. С радиотелевизионно студио еди какво си. Навес в двора и така. И другото, което и с това май ще завърша. Христо Стоичков напредва на разговор и сега публично каза: моя идея няма никъде в България. Попитах го и той го каза публично. Има го във видеото вече в сайта. Да кръстим всичкото това, което и предстои да се направи, футболното игрище и всичко, спортен комплекс Христо Стоичков. Ще се случи ли? Надявам се да се случи.
Защото той си даде съгласието. И това не е само за това училище. Това е за Плевен, това е и възпитателно и всичко. Нищо, че там от еди какво си бил рекламен, еди какво си. Айде, винаги има такива, които с нейлонката бира и така нататък марморят постоянно. Така че реални, много, много реални неща и отговора на въпроса. Нали? Ако не е сценарий, какво е? Какво е? Какво е? Дали ще си потвърдят тези конкретните имена? Ясни са вече. Дали ще станат директори? Нали е конкурс? Моля се един млад мъж, жена, което това училище се управлява, може да се управлява от хора, да му оставят от това на хора, които им стиска. Ама много трябва да им стиска. Да не кажа по грубия начин, няма как да го кажа. Просто трябва да им стиска. Защото вече, макар и малкото, уния родители ще се нахвърлят като лешояди върху институцията. Не съм им дал толкова години. Защото един от големите проблеми на българското образование в национален мащаб е точно оная креслива групичка от родители, които по-малко се извоюват и те искат да определят правилата в училище. И ги определят на сумата. Помните ли пистолета в Френската гимназия? Ма той дето там еди какво си бил на влиятелни хора. Хоп! И го затулих. Аз мога ви дам десетки примери. С неща, които и веднага е вън от училище. Много ви благодаря. Изключително търпение. Това аз нямаше как да го предполагам. Като математик да съм толкова приказлив, но още много неща, надявам се, може би аз ще преценя. Господ е над нас, може да не ми бъде последната пресконференция. Защото имам още какво да кажа. И няма се кандидатирам. Аз нямам право. Съжалявам. Няма се кандидатирам, но ще направя нещо, защото няма как да се примеря с това, което се случва. А това, което предстои да се случи, просто, както се казва, бедна ви е фантазия.